Добре. Аз къщата обратно. Ако чувате шумове, извинете, това не му казва на нас. Моля да го опра. Да. Много бързо е. Много бързо е сега. Човек, чуй, аз утре ще снимам 2 пъти. Браво. Аз нямам време, аз ги правя много дълги клиповете. И затова... Чуй, утре вечерта ще снимам най-яки клип. Ще бъда в Екскалибур. Що? Що, че има там рожден? Не ще да ям, мамо! Нещо е ми тръгва Скитман. Не ме интересува. Човек, аз няма как да си кача са тази горе. Става точно да сейфвам. Ето го минигъна и там е горе. Аз ще го взема сега. Да, обаче много трудно. Мамо, днеска това гледах. Защото можем... Стига е. Много трудно. Иване? Чакай малко. Чакай, искам да кажа нещо много лудо. Знам как го. Скачам се. Какво? Звънни по вайбъра. Ама ти не се чуваш. Ти се чуваш така. Звъни ми по вайбъра сега. Да, обаче когато ти звънна по вайбъра, такова, но не се чуваш. Чувай само. Ма няма да мога да ти чувам. Бъде почти последен етаж. Няма, стига да седи. Моята. Човека, кода за това не става. Къде? Аз не го направих правилно, викам, ще не става кода за това, за реактивна граница. Ох, човек! Само ми трябва сега полиция. Къде е минигъна? Али бе, стига. Тъп минигън. Къде? Взеха минигъна? Не съм го взел. Какво искаш да вземеш? Тап. Минигън! Кой иска минигън? Минигън, че имам. Добре, хора. Ало? Ами човек, ако искаш, затова и аз ще продължа с хората. Ако искаш да си в клиповете, да. Ама ако искаш да си станеш известен от мен, защото сега 5 абоната имаш 0 абоната. Не те чувам. Ако искаш, ще продължавам с хората, както искаш. Аз искам наистина да снимам. Ти снимаш наистина, обаче не мога да качиш, нали? Не мога да качиш клипа в YouTube, не знаеш. Как се качва? Ще покажа утре, искаш и сега да ти покажа. Приключвай. Не още. Само да сейфвам. Ало? Човек е само учим на сейфвам и спирам с видеото и утре ще го кача и утре ще снимам и още на видео. И така. Днес ще го кача. Не те чувам! Чак само да ще снимам с много хора. Добре, човек, ти имаш абонат, ти нямаш май канал даже. Имаш канал? В YouTube имаш канал? И що нямаш? Да правиш един канал, не? Ти ми си абонира, не си ми се абонира за канала, значи имаш канал.
Мога да кажа сега. Сега ще покажа само начина да се оставам, да сейфвам за минигана. Катарина близо е. Да, Катарина е близо. Ще учи да сейфвам при Катарина. Ще учи да при Катарина, тя е близо в момента. Ще учи да ти покажа къде е. Ме ми се бъгна. И лад наистина ми се бъгна. И то бруталната. Хората от крипа ще видят. Майко, аз си хода, обаче съм с такова. Катарина, ето е къщата на тъпата Катарина. Айде, можете. Чакай, сега спирам видеото. Само да се и ще покажа как се качват клипове. Ей, ето сега сейфвам. Ето. Не ме взяпаш да... Ето сейф. Сейфах. И да не ми хареса този клип.